В района на Елените и вилна зона Свети Влас е обявено бедствено положение след силни наводнения. Река е преляла и е предизвикала приливна вълна, която е заляла ваканционен комплекс между Слънчев бряг и Свети Влас. Вследствие на бедствието е загинал мъж, намирал се в апартамент на първия етаж, той се удавил, след като водата е нахлула внезапно. Над 10 пожарни коли са на място, а системата БГ Алерт е задействана. Няколко къщи са наводнени, има бедстващи хора и тече евакуация. Без ток е целият район. Спасителните екипи претърсват сградите, като до момента са евакуирани 6 жени, 3 от които са полски гражданки. За още новини последвайте стадото.com.